Вече не е нужно да гадаеш кога ще дойде твоята линия. Враца има интелигентна транспортна система. Ето как лесно можеш да я използваш. Провери онлайн разписанието в реално време на gt-vraca.com или виж директно на спирката. Електронното табло показва кога идва следващият тролейбус. Можеш да заредиш електронната си смарт карта от билетния център бързо и удобно. Ако предпочиташ класическия начин, закупи билет директно от шофьора. Избери най-удобното за теб. Безконтактна банкова карта, мобилно приложение или електронна карта. Просто доближи устройството до валидатора. При проверка винаги използвай същото устройство, с което си валидирал. Това е важно. Сега вече знаеш. С новата система всичко е лесно. Умният транспорт е тук. Използвай го с удоволствие.